Ако чувстваш, че ти е скучно и искаш да си сред хора, Лондон е твоето място, братче. Това е. Ела, тук и няма ти е скучно. Е Лондон. Какво става? Направо да ти е кеф. Пиле мляко тук, братче. Ще кажеш, че подаряват бирички. И пати луцицата, какво става? Сардинки са ни нашляпали тук в това Лондон. Какво ме аресвате, не знам. То няма място. Лондон и Индия. Има всичко. Бати на валиците. Всичко е тук да го гледа и този часовник. Гледай какво става. Лондон ми е интернет.